А, не можу я добре. Ела. Дай го. Следващия, моля. Трипл! Квадра! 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 Пентата ми! Пентата ми! Пента кил! Пизле! Дай усла, майка ви долна! No, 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 no. Машина! Чё, като го няма? Аллаху Акбар! Трипл! Ай! Фанаги! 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 Гледай се коста! Дай, дай, браво. Трипл! Квадракил, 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 квадракил. Пента, танкя! Квадра, квадра, пента! Yes, sir!